Сега ще ви покажа как се пали мотора в женски ръце. Втория път. Ето, покажи как се пали. Ето, дай му газ! Покажи им как върви! Ето я! Излетя! Видяхте ли как върви? Ето, няма я! Просто изчезна! Малко се върне. Сега ще питаме много четка свидетел да ви каже как върви този мотор. Селмира, как е мотора? Върви ли? Колко километра да кажи? 150, Удица! Ето я! Викай, викай Селмира, идва! Идва, ето я! С бята скорост! Мале, Удица, давай газ, пето! Къде му газа? Газ! Ето! Как ми дава само експат ми работата! Дай му газ! Някакъв коментар ще не да имаш за мотора? Много върви, да бе?